Днес снимаме на Pokemon Go. Аз съм Колфинт от България TV. Аз съм Виктор Добрев, също от България TV. И сега сме двамата с него тук прикарваме за покемони. Да видим ли ще има. Моите покемони са ето тези. Тези покемони. Още са слаби, защото я започнах днес. Преди половин час. Например, да кажем. И сега ще подцъкаме малко. Защото видяха, че от много хора са я харесали. Много хора харесват тази игра. Даже я даваха вчера и по новините. Да. И сега трети левел покемони. Оп, извинявайте за момент. И тук намерихме покемон. Покемон. Или не? Да, покемон! Намерихме покемон. Мани се, бе. Покемон. Покемон! Покемон. Да видим дали сега ще го фанем. Шака! Пахме от първия път. Дами и господа. Нанахме покемон. Нанахме покемон. Да видим сега какъв ще е този покемон. Покемон. И да, покемон. Той е доста силен. Силен е покемона. Силен е. И сега вървим. И ще се включим, когато нещо по-интересно, когато се появи някакъв покемон. И до сега баба. И хора, здравейте отново да видим. Тук намерихме рака. Ето го. Сега пак е фана. Така. Хванахме рака. Да. И Вики преди малко еволюирах. Да, Вики преди малко еволюира един. А сега подсилвам рака. Или се получи какуна, което е доста странно. Да. Аз мислих, че пак ще се казва Уидли, ама нещо. Обърках. И след малко ще се върнем с още новини. И тук сега има някакъв покемон. Къде бе? Където някакъв крецак сега ще го търсим. Ще отидем на едно място. Какво намери? Уидли. И Вики тук що намери пак Уидли. Уидлите ми спадна. Аре, Виктора. И ще нещо по-интересно. И здравейте хора, отново намерихме някакъв малък покемон. Той е някакъв... Тук минава камион. Той ще иска да го обаче не може. И така, хващаме го, дава ни някакви неща. И той е някакво баси якото дървесно животно. От рода май на Bulbasaur. Би трябвало. И да тръгваме отново. Ги търсим. От тук сме мръднали вече от 10 минути. Седим още на едно и също место и ги чакаме. Всъщност ги чакаме, разхождаме се. Обаче вече сме няколко минути тук. И
да слезнем долу при реката, за да видим дали има някакъв воден покемон. Не, няма хънцата. И ще се върнем, когато има нещо ново! И здравейте отново, хора! Намерихме още един покемон. Хванахме... Тъпото е, че не знам къде. Пребрахме програмката и има малко батерия. Така че... Това ще е всичко за този епизод. В следващия епизод ще се пробвам. В следващия епизод ще ви покажа как ето това малко кученце еволюира. Не бе, другото. Ето това как еволюира. И ще... Както той еволюира. И хора, това беше... Стой, имам и още нещо. 4 лева мисля, че дигаме. Не! Това вече е смехота. Без 10 XP. Ето как Вики казва, че има. Да, виж. Добре. Тъпото е, че не знам къде ми е мобизена. И...